Нека всички вие, които сте стегнали днешния ден, съединен с празника на Свети Великомъченик Георги, в чийто храм ние се намираме, който е патрония на нашия град, ние да просим Божията милост за всички, които присъстваме, а и за тези, които отсъстват. Защото всички ние сме чета Божии, Бог дойде при всички нас да реализува своята милост. Дойде при нас да ни изкупи от греха и със своето възкресение от мъртвите ни показа пътя към мечта, че ние сме вечни. Затова за нас, християните, нищо в този свят няма страшно. Всяка придобивка в този свят е път към Бога и към вечността. Ние знаем, че в Бога, че с Него е нашия живот, защото няма друго спасение под небето, освен името на нашия Господ, който заради нас трябва да възкръсне от мъртвите и остави пътя, който трябва да следваме. Този път са следвали и мнозина светии на църквата, един, който е днес почитания Свети Великомъченик Георги, който е и велик по делата си, велик и във вярата си. И ние трябва да черпим от него за себе си пример в живота, защото във всички времена има изпитания, а тези, които Бог е дал за нас, са нашите желони в живота, по които ние трябва да вървим. И нямаме оправдание, когато в нашите трудности в живота срещаме понякога и ние своите лични трудности. Защото тези, които почитаме и сега, са преживяли преди нас най-големи мъчения и страдания, и то за едничката вяра. А ние изкушението днес времена имаме в различни друго естество. Но все таки всички ние сме тук в този свят, в воинство за църква. Тук ние се борим с расите, борим се да придобием вечността. И когато нашите сили са слаби, ние имаме нашите помощни молитвици. Както днес почина великомъченик Поминосец Георги, когото да молим да дарува мир на света, да запази мир на нашата страна, да даде на всички нас здраве, успех в живота, на чедата, които по една или друга причина напускат нашата страна, търсейки земното, материалното, ние да не забравяме, да се молим за тях, за да можем пак да бъдем заедно и тук. И сега, как сме били тук в този свят, да бъдем заедно при Бога и вечността. Амин. Христос воскресе! Сега, ако има